Благодаря за музикалното изучение. Здравейте на всички, на нашите гости, на нашите млади ученици. Днес заедно ще надникнем в миналото и настоящето. Защото този, който познава своя род, този, който знае за своя роден край, този, който познава своята родина, само той може да черпи сили и вдъхновение. Давам думата на нашите водещи Божана Станислава от 9 клас. Имената на улиците в градовете са като подписи на културата. Те са значим елемент от градската идентичност. В нашия град имената на улиците отразяват местната история и запазват спомена за миналото. Те са ключови думи, които ни водят към събития, личности и времена, които са оформили града. Имената на улиците са като архиви на града, където се съхраняват исторически факти, културни наследства и спомени. През тях преминаваме всеки ден и те ни напомнят за богатата история на града, за хората, които са го обитавали и за събитията, които са се случвали тук. Така че, следващия път, когато се разходите по улиците на Хасково, обърнете внимание на имената на улиците. Те са не само пътища, по които се движим, но и паметници на миналото, които ни свързват със съдбата и историята на града. По повод на наближаващия патронен празник, днес провеждаме урок по родолюбие на тема имената на улиците пазят историческата памет на града ни. В една прекрасна българска песен се пее: булевардът с лиричния ритъм, аз не сменям за Шанс-Елизе. Тук възкръсват след дългото скитане урените белозе. Колко хубаво е възпял булеварда Михаил Белчев. Макар че в текста се говори за столичен булевард, нашият булевард Раковски ни е толкова свиден, че прекрасно му приляга текста на тази песен. Аплодисменти за 8-га и 9-ти А клас. Здравейте на всички, приятно ме! Аз съм Елена от 9-ти А клас и ще ви представя презентация, изготвена от 8-га и 9-ти А клас на тема улица Булевард Раковски. Здравей, си град многоетажен и пак си шумен, пак си разцъфтял. В теб се събъдват сънищата даже, сънищата се превръщат в свят. Булеварди, паркове, квартали, как да те позная в този миг? А ти позна ли ме? Едва ли. Аз съм оня малък ученик. Тръгвам твоята древност да открия. Булевард Раковски в град Хасково е кръстен на името Съби Стойко Попович или по-известен като Георги Сава Раковски, който е български възрожденец, историк, журналист и писател. Булевардът е една от най-старите изходни артерии на града. В края на 19 и началото на 20 век той е известен с името Каядишкото шосе, защото е свързвал града с железопътната гара на село Каяджик, наречено по-късно село Раковски. Затова и свързваме булеварда с неговото име. От двете градски страни на булеварда има много тютюневи фирми, като най-известните от тях са складовете на Ориент Табако и на Михаил Харалано. Може да видите склада на Михаил Харалано и зданието Женерал Дьо Таба от 1929 година. Сложили сме ви и няколко снимки, като в дясната снимка може да видите от дясната страна бившите складове на Михаил Харалано и фирмата Женерал Дьо Таба, а в ляво склада на фирма Херцог. Може да видите и снимки от Старо Хасково, като в централната снимка се вижда целият град, а в страничните снимки може да видите някои по-големи здания. От булеварда. През далечната 1945 година булевард Раковски е бил улица с едно платно, като пред високите блокове е имало много къщи. Също така на мястото на днешния подлез
също е имало къщи. По улицата по-късно била пазарена и всички къщи били съборени. В по-новата история на град Хасково след 1945 година започва истинското благоустрояване на булеварда. През 1958 година е подложена първата канализация и асфалтова настилка, а през 1964 година е започнат строежа на комплекса Идъл. Може да видите и снимки на комплекса през 70-те години и сега. Това е снимка след ремонта, след като обикновената Добрентова улица става булевард през 1982 година. В началото на 70-те години на миналия век по протежението на улицата са построени множество жилищни блокове, детски градини и училища. Дълъг шумен булевард прекосява моя град, а край него се редят като намис без да спрат сгради, нови с огради, паркове, за дечета млади, пътни знаци, много важни, стройни къщи с балкони, вестникарски павилиони. В близост до булеварда се намира и най-старата църква в Хасково, а именно Свети Димитър. А през 30-те години на булеварда е започнал строежа на училище Свети Иван Рилски. Булевардът още през първата половина на 20-те години е част от маршрута на колесарите обиколки на България, също така и на автомобилни ралита. Свалям шапка пред улици и сгради. Поздрав! Град не чужд, а град другар, че от своето минало ми даде вяра и надежда, сила и криле. Смятам, вече си наясна. Моя град е най-прекрасен. Каня те, ела и ти. Ако не, поне пиши. Как живееш, разкажи. Имаш ли ти мечти? Благодарим за вниманието, а сега моят съученик Делян е подготвил виртуална разходка из булеварда. Така, този млад сеневец математик и талантлив оператор на пулт с голямо удоволствие за нас направи тази виртуална разходка. Началото на булевард Раковски на север от града до края с пресечката с Димитровградско шосе. И сега може всички да участвате и да кажете, като не се виждаме. Няма, вижда се презентацията за Турия. А тези там какви са? Там да страда. Да, пусни сега разходка. Сега? Съдържание отворено. Сега пускахме преди мъничко, преди 5 минути.
Искаме не мога. Ами, сега малко е крачко. Това е разходка по булевард Раковски. Сега беше разходка. Какво има от дясната? Откъде започва булеварда всъщност, според вас? Откъде? От кой център? От коя сграда? Да, от стария новия хотел Аида. И продължава на север. Изкачваме се нагоре, където себе сме, аз не виждам какво. Няма да стане. Накрая, ако може да се оправи, ще го пуснем. Продължете. Света, заповядайте. Продължаваме с улица Отец Паисий. Моля аплодисменти за 8 и 9 клас. Здравейте, аз съм Ели от 9 клас и днес ще ви представя презентация на улица Отец Паисий. Добре. От чаршията до Отец Паисий. Хасково е град с хилядолетна история. През вековете сърцето и душата на града е чаршията, улица Пазар с дюкяни. През миналия век тя е нещо повече от делови център на града. Възниква след вече изчезнали Узунджовски панер. А както там на снимката може да видите, това е мостът до театъра. Чаршията. Не съм толкова. Най-важната характеристика за един добре развит и модерен град в границите на Османската империя. Тя е стопанският център, мястото, където е съсредоточена цялата икономическа дейност на града и околността му. В миналото, освен икономическото си значение, чаршията е имала и социален, културен и религиозен аспект. Град Хасково вляза в новата 1901 година с нови имена на махали и улици. На извънредна сесия, малко преди да изтече мандатът им, кметът Филип Пасков и помощниците му обсъдили предложението на нарочната комисия за смяна на турските названия с български. Улицата, която водела до реката, нарекли Търговска. Нарекли така, защото там се намирали многобройни малки дютяни, работилници и занаятчийници. Там кипял живота. През годините обликът на улицата се променял и модернизирал. Сменяли се имената й, но предназначението й не се е променило до днес. На улицата се съжителстват малки магазинчета за дрехи и обувки, както и магазини, представители на големи международни вериги и брандове, кафенета и места за хранене, книжарница, банки и хотел.
На Търговската улица се намира и градският театър, домът на учителя, паметникът на Лицо, джамията, реставрираната часовникова кула. Улицата е известна сред жителите на града от освобождението насам като главната. Тя би могла да се сравни с основната артерия на такъв сложен организъм като града. В доброто старо време, когато все още е нямало телевизия, главната е кипяла от живот, а през 70-те години е известна с още едно наименование – Стъргалото или разходката. Стъргалото се появява след Първата световна война. Явлението е не само продукт на модата, дължи се на хроничния информационен глад, става източник на осведоменост. Момите и ергените са се разхождали под зоркия контрол на родители и близки. Младите са се търсили, а родата е подбирала кандидати за зетьове и снахи. Младското поведение на улицата е било знак за правилната ориентация в избора. На Стъргалото цари порядък. Градските власти се грижат улицата винаги да е чиста. Нормите на поведение се спазват, защото има всеобхватен контрол. Освен пазители на реда, на Стъргалото дежурят патрул от военното комендантство и тричленка от гимназиални учители. Цари закон и ред. Стъргалото преживява войната, полицейския час, военни блокади. Под влиянието на исторически преобразования и световни събития, Стъргалото изчезва, за да отстъпи място пред нови явления и съвременни потребности на градския бит. След 1989 година настъпват промени и улицата е преименувана на Отец Паисий. Отец Паисий. Паисий Хилендарски, често наричан още Отец Паисий, е български народен будител, духовник и светия, автор на история славянобългарска. Изразените в труда му идеи за национално възраждане и освобождение на българския народ карат много учени да го сочат за основоположник на българското възраждане. След 90-те години улица Отец Паисий придобива нов модерен облик. Днес улицата е модерна, красива и не отстъпва по нищо на улиците на големите европейски градове. Улица Отец Паисий в наши дни. Както може да видите на първата снимка, това е мостът до театъра. На втората снимка виждаме заведението Мемори, срещу него има магазинче, което е малко по-нагоре от театъра. Улица Отец Паисий в наши дни. На първата снимка виждаме много магазинчета за дрехи и обувки. На втората снимка можем да погледнем банка ДСК, часовниковата кула и кораба. На първата снимка виждаме паметникът на Лицо. На втората снимка можем да видим в края книжният пазар, където свършва улицата Отец Паисий. Много от важните събития, случващи се в града, се състоят именно на тази улица. Шествието по случай 24 май, пашингът на езиковата гимназия и много други. Емблематични сгради останали и до днес. През 80-те години на 20 век е разрушена голямата сграда в центъра на града, използвана през годините от дирекция на полицията в Хасково. На първата снимка виждаме дирекцията на полицията, а на втората снимка виждаме как вече е разрушена. На преземния етаж се е намирала сладкарница в Малина. На нейно място е оформена зелена площ, шадраван и копия на старата часовникова кула. Часовниковата кула. Съборена е през 1916 година. Механизмът на часовника е съхранен в отлично състояние, а работи и днес. В края на 70-те години при реконструкция на централната градска част излезнаха основите и малко от зида, които бяха укрепени и експонирани с указателна табела. През 1985 година по повод 1000-годишнината на града старите основи бяха разчистени и точно на тяхното място се въздигна един от сега действащите часовници в града. Театърът. Театър Иван Димов напълно заслужено има славата на един от най-красивите и съвременни театри в България. Хасковският храм на Мелпомена е построен в далечната 1926 година и основно реставриран и ремонтиран през 2004 от община Хасково. Запазена е архитектурата от годините на построяването. А дали е така, ще ни кажат учениците
9 клас, като представят улица Стара планина. Ние сме Християна и Моника от 8 Б клас. Улицата, която ще представим, е улица Стара планина. Вижда се. Хасково е град с вековна история. Той има богато минало и достойно настояще. Имената на улиците му са свързани с природата и славното минало на България. Една от тези улици е Стара планина. Носи името на една от най-величествените и красиви планини, възпята в много песни и легенди. С нея започва химна на България. Стара планина или Балкан, наричан в античността Хемус, е планинска верига в Европа, намираща се на Балканския полуостров, на която полуостровът е кръстен. Тя се простира на запад от източна Сърбия, като по-голямата част се намира на територията на България. Стара планина е разположена по цялата дължина на България и разделя условно страната на Северна и Южна България. Най-високият връх е Ботев. Това е Стара планина. Улицата започва от централната част на града и се извива на северозапад, както самата Стара планина, простираща се от северозападните предели на България до Черно море, завършва до най-големия парк на града Кенано. Построени са жилищни кооперации и блокове. Една от многото забележителности е паметника на хасковските възрожденци. Паметника на хасковските възрожденци се намира в централната част на града и представлява прекрасно допълнение към европейския опит на Хасково. Оригиналният монумент е дело на архитектът Ангел Радев и на скулптура господин Томев Густата. На северната стена на 6-метровата гранитна колона са изписани имената на 72 възрожденци от град Хасково. На източната красива метална пластина са изработени птица в полет, перо и първите букви от българската азбука, които представляват символ на книжността и знанието. В южната страна е изписан кратък, но подпит с патриотизъм текст, който изразява празнителността и възможността на следващите поколения за приноса на хасковските възрожденци към европейската духовност. Паметникът на хасковските възрожденци бе открит при изключително тържествена обстановка от тогавашния президент на Република България Георги Първанов. Едно от най-старите училища в града е средно училище в февруари 1885 г. Народно читалище професор доктор Асен Златанов 1961 се намира на улица Стара планина и вече половин век заема значително място в живота на квартала с различни форми на културна и просветна работа. Книжният пост на библиотеката набирава 17 тома литература. Читалището автор на стадията е световно известен български скулптор, професор Радомир Димитров. Парк Керана е любимо място за разходка, почивка, спорт и развлечение на много учителите на града. И това е Парк Керана в миналото. И това е в настоящето. Благодаря за Булевард Раковски е централна пътна артерия, носеща името на един от видните основоположници на модерната българска политическа мисъл, армия, дипломация и държавност. Това са снимки. Днешният булевард Раковски преди повече от 100 години. Дясно се вижда църквата Свети Димитър. Шосето за Раковски, началото на 20 век, Раковски или гара Раковски, днес това е Димитровград, а шосето, което е на снимката, днес е булевард Раковски или Раковска, както се свикнали да го наричам. Площадът, който се вижда, е днесният площад Свобода, сградата вляво с написана, днес нейното място. Нейното място е даващото. Снимката най-вероятно е направена по сградата старата. Довършва поемата с философията, която лансира нова идея в развитието на българската политическа мисъл, обединяване на всенародните усилия за освобождение на България. На 1 септември 1860 г. сръбската столица Раковски започва да издава вестник Дунавски девет. Той става първият български вестник, информиращ европейската общност за освободителните идеи и движения на българите. През 1865 г. Раковски се съмнява в Букурещ. Там през 1864 г. той започва да издава вестник
личност и вестник бранител. Георги Раковски умира от туберкулоза на 9 октомври 1867 година. Погребан в Софийската катедрала Света Неделя, а през 1942 година в църквата Свети Петър и Павел, родния му град. От 1971 година нейните му останки са преместени в пантеона в Котов. Благодарим за вниманието. Тръгваме някъде, после назад. Хора и улици, свят като свят, погледи срещнати, профил анфас, нечие щастие тича до нас. Кой и по коя улица тича, ще ни разкажат учениците от 8-та и 9-та клас. Чакай. Вижда се екрана само преди да се няма. Няма това. Флашката има нещо. Живото предаване на ще видиш ли после. Добре, задайте другия лаптоп на една флашка. Аз имам малко. Моля ти да малко шанса. Добре, как да направим? Вижте към. Аз съм Вишнея Белите Д, а това е втората 8 Д. Днес ще ви представям да се подготвим. Днес ще говорим за имената на Хасково и как те ни разказват историята на нашия град. Историята на едно място, което може да бъде открита в неговите имена на улици, които служат като свързани връзки в неговото минало. Хасково не е по-различно. Имената на нашите улици са отражение на нашето културно наследство, исторически събития и значими личности, които са оформили нашата общност. История на Хасково. Средно-хилядолетната история на Хасково го нарежда сред най-старите селища в България. Сред най-славните страници в историята е битката при Хасковското село Клокотница. Улица Клокотница, град Хасково, името на село Клокотница, което се след битката на Клокотница. На едната си снимка имаме селото Клокотница, на другата улица Клокотница, град Хасково. Ние набираме повече на историческата част, защото това е една от най-важните събития. Иван II насочва бъдещата си политика на юг към Българската държава на Теодора Комнев, който е един от претендентите за възстановяването на Византийската империя.
За да се видим с българите близки владетели, включва с съюз с Иван II. През 1928 година цар Иван II е поканен за опекун на малолетния русински император Владимир, който получава голямо внимание в Константинопол и по този повод и близкия владетел Теодор Конин тръгва на война срещу България. Съжалението става на 9 март 1230 година. При крепостта в Теодор Конин събира многочислена войска и решава да скъсне мирните си отношения с България. Шестното си кралство и рицарите и гърците претърпява срамно поражение. След тази победа българския владетел презема Тракия, Македония, Валахия и Албания. България отново излиза от три морета и се възвръща да величи победането на цар Симеон. След победата при Прокопиев Иван II започва да се изпълнява като цар на българите и гърците. Безспорно, това е един от най-величивите български владетели. Той управлява в 1218 година до 1241 година. Чрез умелна дипломация и силна централна власт Иван II превръща България в могъща държава. В заключение, имената на улиците на Хасково са повече от просто указател за навигация. Те са своего образен архив на историята и културата на нашия град. Те са осезаеми връзки с нашето минало. Те ни напомнят за хората, събитията и елементите, които са оформили нашия град в това, което е днес. Като разбираме и ценим тези имена, ние поддържаме жив духа на Хасково и на моята двата си. Благодаря ви за вниманието. От този лапка. Вижте цялото протежение на булевард Раковски. Да. Имате ли любима сграда по булеварда? Нямате ли? Няма. Кой беше бар? Тук се намира Бял бар. Бял бар. А има ли училище по този булевард? Кое? Добре. А ви всеки ден минавате ли по него? Да. Някой не, но повече да, нали? А вдясно от булеварда е училище Иван Рилски. Нека да стигнем, да. На самия тротуар има една сграда, която е опакована с мрежа поради срутвания. Това беше старата сграда на нашата гимназия. Преди доста години. Добре, след Марса вече е Иван Рилски. През къде? Точно така. А вляво какво има? Магазин. И жилищни блоки. На място на тези блокове е имало много къщички малки. На времето. Така е, тя опакованата сграда, там като става. Какво следва след това? Дясно? Не познавате ли улицата? Да, има една малка сградичка, така е. После? Да, поднес има, магазини, зиди, да, добре. Едно кръстовище с коя улица е следващото кръстовище? Точно така. И след Дунав, нагоре на север?
Новия. Добре, а вляво срещу тях? Пещите. Точно така, пещите. Добре. Аз няма да се тук сме за новия градъл и за парка. Ето го и камиончето на медия. И пещите. Какво са това пещите? Добре. Където се вземате вода. Добре. И като минем пресечката, кръговото, дясно какво е? Куба, дясно. Дясно. Има ли хора, които живеят в това? Добре, ти си на кол, да. А в ляво? Сега сме на кръг. Много добре коментираш. Без речи. Се съображава. Добре, да говорим през замъка. Какво е това замъка? Заведение за хранене и Enjoy the Art Club. Ти си нашия човек, явно. Напред виждаме бензиностанция Еко. Добре, благодаря. Вие за импровизираното участие. Под дебели подметки и прозор, дреме есенно жълто тротуар. На разсъмване всичко е розово. За 15 минути макар своя автомобилен оркестър вдъхновен дирижира града и цъфтят суматохата кестени, прецъфтяват и пак цъфтят. Така е в нашето родно царство. Красиво, ухаещо на рози, даващо весели при всеки сезон. Да благодарим на младите авсеници и до нови срещи, приятели! Чакайте малко само. Нека да благодарим на вашите съученици за така добре представените презентирани функции, които носят имената на великите исторически личности. Надявам се, в ежедневието ние използваме много често Раковски, къде ще минем през Раковски, къде ще минем през Стара планина. Но нека сега да си дадем сметка защо именно тези главни улици в нашия град носят имената на тези бележити исторически личности. Този открит урок е урок по родолюбие. Той е свързан с нашия патронен празник, който ще бъде на 21 март. Знаете, всяка година ежегодно го празнуваме. Да благодаря на всички колеги, които се включиха активно, да не ги изборявам, да не изпусна някой, за да се организират и да се проведе този открит урок по родолюбие. И изказвам благодарност на госпожа Висарионова, която е председател на обединението на класните ръководители, за подетата им и осъществена инициатива. И сега от името на ръководството ще раздам грамота за участие в този урок по родолюбие на тема имената на улиците пазят историческата памет на града ни. Не са подредени по азбучен ред, няма да се сърдите, презентациите ви бяха чудесни.
8-ми клас. Нека някой представител от 8-ми клас да изглежда. Грамота на 8-ми клас. Грамота за участие на общото клас. Грамота за участие в уроки по журби на 8-я клас. Сега започваме с по-големите. Грамота за 9-я клас. Грамота за участие в специалурок за 9-ти клас, представител на 9-ти клас. Аплодисменти за чудесните водещи. Грамота за участие в 9-ти клас. Грамота за участие в 9-ти клас. Грамота за участие в 9-ти клас. И аз благодаря на всички. Сега вече сме Много срещи!